Точно тук и точно на това място искам да прочета един стих от един човек, който е избрал да живее тук, Борис Христов. Живея в ъгъла на този свят, където човекът е навел глава над своята чиния и дъвче яростно и отброява часовете Адамовата ябълка на неговата шия. Това ли си представях аз, когато малък размахал стръкче лук из прахоляка, търкалях слънцето като яйце и лягах да спя до него в дупката на мрака. И мен ли бе избрал безмилостният Господ да видя как веднъж крадецът на квартала целуваше жената на учителя и потни телата им димяха в лятната омара. А когато изпълзях от буренясалото детство и моя нос опря на Голиатова бутуша, разбрах, че глупостта с черпака си надвесен ще ме преследва цял живот и ще ме суши. И аз реших да ида при поетите тогава и там да угася главата си запалена, но черните овце живеят на страна от стадото. Не искат те да ги доизтопанина. Видях ги да изкачват билото на планината и да събират камъчета за Давидовата прашка. А сам Давид лежеше като бог в реката, за да не вижда никой дяволската му опашка.